Здравейте, уважаеми зрители, уважаеми приятели на ZTV. Вие сте с поредното издание на Истината за политиката. Аз съм Кристиян Димитров и в следващите минути предстои да проведем един важен разговор за това какви ги върши властта в България, легитимно ли е нашето правителство, нашият парламент. Напоследък доста се говореше покрай всички международни теми, разбира се, за легитимността на Народното събрание, но не и за това какво вършат като цяло институциите и как се отнася това към нашето бъдеще. В студиото при нас е гражданинът Огнян Симеонов, лицето Огнян Симеонов, буден общественик, гражданин. Здравейте, господин Симеонов. Здравейте, това е най-голямата обида, която съм чувал някога. Гражданин и лице. Така се обръщат от ОПГ МВР към хората, които искат да ги принизат в статус гражданин. По Конституция, член 6 от Конституцията, човек се ражда свободен, а гражданите са равни пред закона. Трябва да ви се извиня още в началото на разговора тогава. Това е много хубаво така анонс в началото, така че да уточниме. Моя правови статус е човек, а другите статуси си физическо лице и роб на системата гражданин са коренно различни юрисдикции. Извинявам се, разбира се, не съм искал да ви обидя и най-малкото да съм в съзвучие с ОПГ-то, за което говорите. Да. И аз съм съгласен с това определение, защото като организирана престъпна група действа една голяма част от тези, които уж трябва да се борят с тях. Точно така. Защо обаче смятате, че тази квалификация така се обръщат към българите на много места, в много институции, наричат ги гражданинът, ето гражданина да влезе или лицето еди кой си? Насякъде, за да могат да принизат статуса на човек и да го превърнат в физическо лице, а истинската форма на физическо лице, това е роб на системата, която е тежко организирана престъпна група. Нека да започнем от това, преди да стане от Народна република България. Народна република България е съществуваща държава и все още в ООН съществува като действаща, който не вярва. Чакайте, искате да кажете, че България днес... Народна република България си съществува по документация. Точно така и си я има като регистрация, като съществуваща. Обаче, когато е направен държавен преврат, истински говоря истинската дума държавен преврат, се получава една холограма, наречена Република България. Кога е направен този държавен? Това е 89-90 година, когато променят или когато става Република България. Тогава карат всичките хора, които си имаха старите паспорти зелени, които бяха изписани имената правилно, както се казвам, примерно аз Огнян, фамилия, презиме и фамилия. Симеонов. Обаче те промениха и дадоха едни пластмасови картички, фамилия, име, презиме, изписани с главни букви, а с главни букви знаеме, че на паметните плочи надписите са там, така че те превръщат в една мъртва фикция и който иска да разбере какво се опитвам да кажа, има едно кратко видеоклипче, което е 26-7 минутни, казва се "Ти си мъртъв и не го знаеш". С това видео, то е озвучено дори на български език, човек ще научи много за статуса физическо лице, гражданин и човек, свободен човек, защото всички хора се раждат свободни, това Конституцията го заявява, а гражданите са равни по закон, са равни пред закона. Знаете ли, много често, когато някой от народните представители, независимо дали са лидери на групи или пък министрите, застават на трибуната в Народното събрание и казват: ето българските граждани това, ето ние правим за българските граждани онова. Сега предстои да гласуват бюджет, в който залагат още един огромен заем. Говори се за 18 милиарда. Колко точно ще бъде, предстои да видим. Имат ли право те да теглят тези пари, защото те, когато ги изтеглят, ще ги връщаме ние? Сега, когато една корпорация е регистрирана в търговски регистър на САЩ Дън & Брадстрит, си има 9-цифрен код. Значи, Република България е регистрирана като фирма. Аз ви казах, че имаме съществуваща държава, имаме и държава, която е фирма и се казва Република България, дори си има 9-цифрен код. Регистриран, проверимо е, всеки може ще каже как да го провери, като влезе в бизнес директорията на Dun & Bradstreet, dnb.com и изписва един 9-цифрен код. Има всичките над 600 институции на територията на нашата мила родина, регистрирани там. Когато са направили този държавен преврат, аз казвам, истинската дума е държавен преврат. Всичките, хора, които са били човеци по член 6, са ги преместили в физически лица, като са им дали едни пластмасови картички и са обърнали имената, с което са ги направили граждани и физически лица. Физическото лице е най-ниската форма на, на първо място е човек, власт по Конституция, защото от Конституция за член 1, алинея 2 и 3,
Каза, цялата власт проистича от народа. Но вие казвате, че тази конституция е нелегитимна. На Народна република България. След това на Република България, колкото и пъти да е променена на тази конституция, тя е променена за фирмата Република България, която е трудно хората да си го обяснат, когато изгледат филмчето "Ти си мъртъв и не го знаеш", или има един известен YouTube канал "Първови статус човек". YouTube се казва "Знанието е сила и свобода", а в TikTok, където има най-много гледания, "Първови статус човек". Какво е първови статус човек? Каква е разликата между гражданин и физическо лице? Вие не сте ли виждали, че навсякъде влизаме в асансьора лица, влизаме в банката физическо или юридическо лице, а никъде няма опция човек. А Конституцията казва, човешките права са най-висшата степен и Конституцията е върховен закон. Също така... Не говорим, че тия картички, извинявам се, че ви прекъсвам, са доста чупливи и неприятни, а после ни карате да си ги плащаме. Не само, те ни ги дават под наем за 10 години и ни карат да ги съхраняваме и да ни се легитимираме. А сега това, което искам да кажа, че никъде в законите, нито в Конституцията, не е казано, че ние трябва да се самоидентифицираме с картичка, издадена от частна фирма, охранителна, МВР. Никъде не го пише. Пише документ за самоидентификация. Не пише лична карта издадена. Така че вие може да имате и авторски документ. Какъв друг вариант мога да се, примерно, кръщелно ли да покажа? Значи, вижте сега, кога е станала измамата, как от човек са го му отнели и са го направили гражданин. Когато се роди човек, бебе, още в първия ден, има един оригинален акт за раждане. Така? На втория ден след раждането му се изкарва удостоверение от акт за раждане, като в акта за раждане няма ЕГН. Там има един пин-код, който има много огромна сума пари. Огромна сума пари, които са на човек по рождение, се радва. Това се казват едни сметки колатерални, където с всяка изминала година растат. Човек стигнали до статус 65 години вече, получава една огромна сума между 7 и 9 милиона евро, която постепенно расте във времето, или разпределено 1 кг злато, разпределено в 12 равни месеца, което е 83 грама злато на месец. Вие не сте чули, никой не го е чул това. Защо? Защото когато човек изгледа "Ти си мъртъв и не го знаеш", защо ни превръщат в тази мъртва фикция, за да може така наречените държави да отнемат този суверенитет на човек по член 6 и да борават с тези огромни колатерални суми пари. Те откъде идват? Те идват. Значи ние, когато се родиме на територията на нашата мила родина, да речем, ако 11 000 квадратни метра площа, километра, се дава на всеки човек 8 000 човека, 8 милиона човека, разпределени на равни части. Всеки има този ресурс, той му се дава на него. Също така водата, ресурсите, залежите, всичко са по равно количество. Откъде на къде дадена фирма, от река Искър, която е безплатна и е на българския народ, и никога българския народ не се е съгласял да мине в частни ръце, водата, която извира безплатно, откъде на къде трябва да ни кара да я плащаме. Тя е безплатна и дори тока е безплатен. От гледна точка на това... тока е много скъп, особено напоследък. Вижте сега, то може да е скъп, но защо? Защото физическите лица са ги накарали, дори ако погледнете закона за местните данъци и такси, пише за физически лица. Но ние ако подадем един документ, аз ще ви покажа, ако искате как изглежда документ, как да напусне всеки човек, гражданин, фирмата на Република България и да стане суверен. Ако имате тази възможност, покажете, ще бъде доста интересно да го видим. Той е цветен документ, чрез който напускаме с който фирмата. може, аз искам да покажа срещу камерата как изглежда такъв документ. Той е адресиран, само ще кажа, до ООН Нью-Йорк, до дирекция ООН България, Министерски съвет, Министерство на вътрешните работи и Министерство на правосъдието. Ето така изглежда документа, който всеки човек може да го има и да си го свали абсолютно безплатно. Да. Виждам, че на първа страница има печати, символ. Тези печати са мои лични. Това е истинския герб на България по член 164. Герба на България е златен лъв в щит с червен фон. А тези другите слъвчета отстрани, това са на корпорация Република България герба и няма нищо общо по Конституция. И ще ви покажа. Ето тук, че ти се отказваш от физическото лице, изписано по неправилен начин, защото учителите в първи клас са ни учили да си изписваме имената първа буква главна О и другите малки. Също така след това идва презиме и фамилия. Ето сега и ще ви покажа последната страничка, как изглежда. Ето я. Това е суверенния печат, това е моя пръстов отпечатък, а това е моят автограф. По този начин, входирайки този документ в корпорация
Република България, ти се отказваш и напускаш тази частна компания и връщаш суверенитета си по Конституция. Член 1, алинея 2 и 3. Цялата власт произлиза от... Да, и много хора други са го направили. Интересното е, че системата... Вече сте го изпратили до, както казахте, ООН, седалището в Ню Йорк, Министерския съвет, Министерство на вътрешните работи и пропуснах ли някой? Това е и президентството също има. Преди колко време? Повече от месец, но в съзнанието си аз съм повече от 3 години. Когато влизам в дебат, някакъв отговор. Значи това не е нужно. Когато напускате една фирма, не ви харесва, че взимате малко пари и отивате в друга фирма. Единственото, което трябва да направите, не е да питате мога ли да напусна, а подавате едномесечно преизвестие, че вие напускате този статус, който са ви излъгали и всички българи, а и всички хора по целия свят са излъгани, като са им променили имената. Знаете ли, изписвайки името ви с главни букви, те ви правят най-ниската степен на нещо, което е една пластмаса. А когато искате да върнете суверенитета си, искате да бъдат изписани имената ви по правилен начин. Знаете ли, че само една единствена държава, и тя е Албания, е изписан по правилен начин. Всичките други, Америка, където се сетите, имената са изписани с главни букви. А ние никога не сме се учили на български правопис да пишеме така имената си. И също така искам да обърна внимание. Всички институции, където са написани с главни букви, навсякъде където четете Министерство на вътрешните работи, здравеопазване, изписвайки с главни букви, това е корпорация. Това не е тази институция, която трябва да действа, а е корпоративна институция, превзели българските сгради и частна охранителна фирма МВР е отзоприла. А помните ли, че беше народна милиция? А сега пишат полис, жандармерия на друг език. Ние няма в правова държава да се изписват имената по този начин, тъй като са частна корпорация. Да, коментирано е много през времето, че първо са на чужд език изписани на немалко от служителите им символи като полис. С различни униформи са, ние едно трябва да знаем, едните са по един цвят, другите друг, въобще изглеждат по различен начин. Вижте сега, има едно видео и то е доста популярно стана, защото наброи 1 милион гледания, така нареченото ОПГ МВР, където ме спряха и единия път преди 9 месеца ме арестувах. Аз веднага на следващия ден бях във вашата телевизия, направихме изключително хубаво интервю, качено е навсякъде и в правови статус човек в TikTok и в Знанието е сила и свобода в YouTube. И сега това видео, което правиме днеска, вчера случайно ме спряха вечерта към 10 часа. Отново. Не им представих нито един документ, нито на лична карта, нито шофьорска книжка, нито на автомобила документи. Представих им моя авторски документ за самоидентификация, който казва кой съм аз. Аз съм жив мъж Огнян с баща Николай от родовете Симеонови. Това е моето име и винаги така, ако сте били като малък, сте ходили някъде на село и винаги там питат, вие че сте, на кой сте? Ами аз съм на дядо Георги от родовете Симеонови. Сещам се. Какво представлява този документ? Този документ прилича на лична карта, абсолютно същия, обаче си има не този герб, който е на холограмата Република България, си е истинския герб на Народна Република България. Там има няколко знака, които са тук. Това е най-старата руна. От тази руна произлиза българския народ и тя наброява на над 35 000 години. Всеки да я види как изглежда, а това си е суверенния печат. И тук тези печати, които го виждате, това са официални документи, изглеждат много интересно. Отзад са с едно Z, защото да не се пише на тях. И когато се входират оригиналите, човек вече от тук нататъка може да управлява цялата власт. Тези корпорации, които са след 89-та година и когато не са спазвали преклузивния срок 91 година, всичко оттам нататъка. Дали са взимали самолети на някакви хартийки, дали са взимали заеми, това го взима корпорацията и не трябва българския народ да го връща, а трябва тия 240 индивида, които се намират там в парламента и всичките, които дърпат конците как да се прави, те трябва да си ги връщат. Обаче те като ни превръщат в граждани, тогава ни карат да ги връщаме ние. А ние трябва да разбереме, че тази суверенна държава, Народна Република България, все още съществува и няма нито един документ, защото ние сме правили опит. Към институциите сме се обърнали. Кога българския народ е предоставила в частна компания целият суверенитет на българите? Няма такъв. Питали сме кога българите са си дарили или са дали на градска мобилност
улиците на България и на всички градове. И особено в София. Да, и особено в София. Те да ти слагат скоба. И аз когато казвам, добре, вие слагате скоба, дайте документ да видя на кой е тази улица. Те казват на общината, дайте ми. Отивам до общината, господа общинари, дайте ми документ, че улица Сливница или коя е ваша. Дайте документ, нотариално заверено, нали, нотариален акт имат ли, нямат. По този начин никой не им е предоставил. Те са излъгали хората, че това е тяхна собственост, а никъде няма документ за собственост. Никъде няма документ. Веднъж ми дигнаха колата и като отидох след много дълго време с колегата Мирослав Паскалев, успяхме да открием изобщо къде се намира наказателния паркинг, на който е отведена колата. Отведена звучи интересно. Отнесена, не знам как е правилно да се каже. Репатрирана срещу 70 лева. И срещу някакъв акт. Така, 100 ми взеха, но това е друга тема. Да. И човека там ме успокои, вика, ама спокойно бе, вие вика, не знаете какво е, вика, на морето, вика, ми закопчаха колата и ми казаха, че ако не искам да си платя, ще ме набият и ще ме изхвърлят от хотела. И аз си викаме, вече съм много спокоен за държавата, в която живеем. Сега искам да кажа думата държава. Тя е закрита 2012 година с указ. Как така? Да, ОПТТ е един документ, който може всеки да си го изтегли. Ние сме свободни. Всички държави, всички фирми са закрити с указ от папата. 2012 година се е случило. Този документ е 17 страници, всеки може да си го изтегли, изглежда така. Папата няма власт над нас. Вижте, всичките актове за раждане, неудостоверени от акт за раждане, са в Ватикана, защото оперират с тези колатерални огромни количества сметки и просто превръщайки ни в така наречените граждани, те и физически лица, точат тия сметки и си ги възползват се от тях. Думата държава, само да обясна какво е. Думата държава е един, знаете, че в човек най-много страда от болести, когато има паразити в тялото си. И ние, когато премахнем паразитите, тялото оздравява. Държавата е паразит, който точи от българския народ данъци, такси, измислени неща, карат го безплатната вода, която е на българския народ да я плаща, карат го ресурса, който е на българския народ да го плаща, залежи, злато, минерални води, всичко това нещо подлежи да си го плащаш. То не трябва да е така. Те казва, че срещу това ни гарантират, ето тече ви вода от чешмите. Да, обаче сега ще ви обясна това, за да ви кажа колко е лесно това. Искаме да си направим банята и викаме един майстор и той казва, ще ви струва 10 000 лева ремонта, всичко както и да е. Даваме му 10 000 лева за банята, сменявани плочки, треби всичко и преди да си тръгне, казва, от тук нататък почваш да ми плащаш наем 100 лева на месец и примерно още някаква такса за вода. На мен не ми се случва. Чакай малко, тая баня си е моя. Аз ти я направих. Ма с мои пари я направи. Значи ти какво общо имаш с тази баня? Той каза, не, вярвай ми, аз съм я направил, значи тя си е моя. По същия начин българският народ е изградил цялата водопроводна система, нашите баби, дядовци, нашите деди. И сега на тази водопроводна система, която ние сме платили от нашия джоб, които и с нашия труд, те ни точат по 6 лева или 5 лева ли куби вода. Това е абсолютно незаконно и противоконституционно. Откъде на къде някой ще каже, че това е било на държавата? Държавата единствено, което разбрахте, е паразит, който трябва да бъде обезпаразитена, да не съществува, а българският народ да вземе ръцете си в българския народ, за да може да управлява по качествен начин. Държава не ни е нужна, парламентьори, парламата. Вижте, самата дума държава произлиза от държи, а самата дума гражданин от ограждение. Държавата държи гражданите в едно ограждение и ги смучи като пиявица за измислени суми пари. Защо Ватикана? Аз, например, ако си католик, разбирам, имаш отношение към Ватикана, аз съм кръстен в православна църква. Те не ме знаят, дет се вика. Контрол на сумите пари, които ни се падат по рождение на всеки един живороден мъж и жена, се крадат по този начин, когато те излъжат да станеш гражданин и ти нямаш. Това е все едно ваш чичо да ви остави карта с пин код, в която имате 5 милиона за вас и някой да ви вземе банкера и да ви каже, вие имате банки, от които може да теглите кредити срещу огромни суми пари. Също така, когато един човек отиде и иска да изтегли заем, те не му дават заем в банката, а му дават кредит. Разбирате ли? Този кредит се води доверие. Този кредит доверие е срещу твоя подпис,
те ти отпускат от тази колатерална сметка огромната сума пари, която ти я дават. А по никакъв начин банката. Банката чрез твоя подпис взима огромна сума пари, дава ти заема на тебе, който трябва да го върнеш. Това е едно от моята си сметка, когато искам да изтегля, те ще ми я дадат срещу подпис. Аз се подписвам и те ми я дават. Но пак казвам, в правови статус човек и знанието е сила и свобода в YouTube, хората ще намерят изключително много информация. Интересно все пак, интересно, но пак казвам, остават много въпроси, да. А времето бързо изтича и ще трябва да направим специално отделен разговор по темата защо трябва да се отчитаме на тях. Но това, което казвате, имам предвид защо и каква е ролята на Ватикана в нашия живот. Аз пак казвам, те не би трябвало мен да ме знаят. Те не ви знаят, обаче ви ползват вашите ресурси, вашите колатерални сметки, които са изключително големи. Ще го обясним в отделен разговор. Обаче има и други, които си ни знаят. Или дори да не ни знаят. Сега, ако изтеглят 18 милиарда, още 18 милиарда, знаят, не знаят, те пак ще ги взимат от нашите пари. В последствие с годините. Да, ама не от нашите пари. Те ги взимат от така наречените картички физически лица, което ще рече, че тази собственост, която са ни изкарали на Министерство на вътрешните работи, нали така? Значи тогава, когато изтеглят сума пари, те изтеглят на Министерство на вътрешните работи на картичката. Който иска да я дава тази картичка, не е наша, а е на Министерство на вътрешните работи. Когато ни напишат акт за независимо какво, те си пишат сами на себе си акт. Защото ние, когато не сме лице, това нещо не ни засяга нас. Лицето е точно картичката в тези бумаги. Трудно е за обяснение, обаче в тези 20 минути няма да остане време. Но хората, които успеят да изгледат така наречения ти си мъртъв и не го знаеш, ще му дойде идея и като влезе вече в каналите и тогава ще му се навържат всички неща и ще разбере, че е бил мамен през целия му живот. Аз точно за това ви задавам и по този на моменти по-провокативен начин точно на въпроси, за да разберем наистина какво имате предвид, защото темата е доста интересна и бих казал скандална в много отношения. Тя е скандална. Как може да е направен преврат държавен и никой да не разбере за това? Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря за Много бързо изтекоха минутите ни, но правим оговорка, че ще се видим отново тук в това студио и ще продължим по тези и други интересни теми. Благодаря ви отново. Благодаря и на вас, уважаеми приятели, уважаеми зрители на ZTV. Видяхте разговора ни с Огнян Симеонов, не просто лицето или гражданина, а човека Огнян Симеонов, с който говорихме по, смятам, изключително интересни теми, които вълнуват всеки един от нас. В така или иначе достатъчно сложното ежедневие се опитваме да ви покажем истината такава, каквато е. Останете с ZTV.